България отново започна да произвежда автомобили. Станахме първата европейска страна, която сглобява китайски коли. Добрите отношения между България и Китай е една от причините да започне производството на китайски автомобили Great Wall край Ловеч. Това заяви президентът на компанията при откриването на завода. Репортажът е на Жанина Илиева. При откриването на завода премиерът Борисов подчерта, че с китайския си колега са договорили в рамките на тази следващата година над 1 милиард лева инвестиции, които да дойдат у нас. По думите му, производството на коли е стъпка в тази посока. Много съм щастлив, когато откривам завод, предприятие, в което 200 българи ще работят и то на 18, 19, 20 няколко години, плюс менеджерите, разбира се. Ще има работни места, ще има възможности за развитие на тези хора. Втора, трета, по-точна линия. Разбира се и за българските институции, потребители, които ще имат възможност да ползват по-евтини автомобили, родно производство. Борисов допълни, че произведената в завода продукция има европейски лиценз. От всеки изнесен автомобил държавата също печели. Затова тези инвеститори са добре дошли у нас. Премиерът заяви, че държавата е отпуснала над 2 милиона лева за изграждането на пътя до завода и добави, че не е забравил ангажимента си за строителството на новия катедрален храм в Ловеч. Да помолим владиката, да помоли началника да е с нас и да ви е честито на тези, които ще работите и ще печелите в този завод. Новият завод разполага със съвременно оборудване и е един от най-модерните в Европа. В него ще се произвеждат 50 000 автомобила годишно. Вече 300 българи карат от новите коли, произведени край Ловеч. Вложените до сега средства в новия завод са 55 милиона лева. Очакваната цялостна инвестиция е в рамките на 150-160 милиона лева. През миналата година износът на продукция на българското машиностроене надхвърли най-високия постиган обем от предкризисната 2008 година. Това каза икономическият министър Трайчо Трайков при откриването на завода. Пазарната стратегия е насочена към страната ни и съседните държави, а след това ще навлезе и в европейския пазар. Още по темата в минутите на експерта. Министър Трайков, каква оценка давате на тази инвестиция, която направилите в Смотовск? Тя е хубава, най-малко поради две причини. Първо е производство с висока добавена стойност и второ засилва индустриалната ни и експортна база. Освен това е център на екосистема от свързани производства, като потенциал. България досега винаги е била силна в производството на компоненти за автомобилната промишленост. Установяването на един такъв производител няма как при успешно развитие да не повлияе положително и в това отношение. Ето, знаете, произвеждаме от по-новите производства кабели, турбосистеми, ако щете и кожени салони за луксозни автомобили. Сега преговаряме с компания, която смята да открие производство на аербегове, така че тези неща върват заедно. Очакват ли се нови китайски инвестиции в страната ни? Да, аз не случайно казах, че имаме меморандуми за сътрудничество с две провинции, Джадзян и Цзянсу, а сега подготвяме и с Гуандунг и Шанхай, така че китайските компании да имат увереност за подкрепа и от двете страни. Каква подкрепа оказва държавата за развитието на автомобилостроенето? Дава сигурност. Това е в крайна сметка един либерализиран бизнес, който не разчита на държавна подкрепа. Но ето ние помогнахме с довеждащата инфраструктура по закона за насърчаване на инвестициите.